Ама тя ще дойде след още един час. Ти за това ли? И тук виж дойде пак с... И тук виж дойде пак с... правки. Вече не мога да билет на едно парти в Плейграунд. За мен. Не изглежда се хек мой. Мерси. Шопска салатка. Дай, пампасти на средата. Пастърва с пържени картофи и шопска. И снежанка. Снежанка ли беше? Кой си ти? Пампас? Не, тук съм. Не, искате ли да имате? Да. Добре. Ти гледал ли на клипче да снимаш? Как се продава салата? Вие имате ли? Не, трябва да бъде като това, като да е майстор, като изпъркат нещо, където не го направиш. То така се прави. Стига, верно. Еми. Айде! Чувам гласа, нещо сте много минорни. Здраве! Чирус. Поръчах, да. Ще дойде спокойно. След един час. Те носят шопска салата. Не, аз поръчах снежанка. Представя се с шопска салата. Мислиш, че тази шопска? Не съм сигурен. Ама гледай съм тихо си хапаш пастър. Тя ще искаш. Ще вярвам ли? Дени, ти ще оставиш нещо да хапнеш или всичко? Така спокойно можеш да си вземеш $1 в магазина. Я имам в нас да чиси. Ти видео ли правиш? Защо? Базирано за вас дамата и другата виричка е там за глаза. Много дами. И като 12 лева ще ги взема товарна, много са добри, аз казвам добре. Натисне два пъти. Натиснем два пъти копчето, викам две колени трябва. Ей сега ще дойдат. Добре. Ей сега. Не само това чуха ми. Ей сега ще дойдат. Викам два броята. Ей сега, ей сега. Викам добре. Отиваме там. На шатрата идват двете коли. Качват се в първата кола. 4 лева километър. Не. Втората кола първо, че не идва до там, а спира някъде на 1 километър тук от хотел. Ние гледаме съзнание, викаме явно ние ще трябва да отидем. Отидехме пеша от Карпат цялата. Качваме се и той вика, здравейте сега, на къде сте? Викам, тук отиваме Бялата чата. Ние си мислим, че това е някакво култово заведение. Аз викам, това е заведение някъде на плаща. Не го знам. И започва сега, пред него един е такъв монитор. Изгаси колата. Право изгаси, разбираш. И започва. Да е тихо. Бялата шата. Писа го и всички чакат. Това търси, не, той си го пише на Google Maps, да видиш бялата шата. То не излиза Бялата шата, излиза примерно центъра на Варна или нещо. Ами няма, то има тук някакво. То салса клуб. И ние викаме да към този салса клуб. Той вика. Добре, ама ние викаме трябва и Бялата шата. Той вика ми, добре, тогава ще ви закарам някъде там, в центъра и вие ще се видите вашата приятели. Аз казвам, добре. Изключва, всичко тръгваме, обаче разбира, че е изключил системата и да не му дава на къде да кара. И той само един момент. Спряхме горе, пак въртлес, бяхме горе 3 минути, спираме някакъв път той. Станаха. Пуска гласово вече, защото той веднъж го има набрано, разбираш. Бялата къща. И няма, не е шатра и той да му еба майка. Бялата шатра. Като някой не вменява, макар да не го разбира. Два пъти или 3 пъти това не го приема. Спира колата и сгася директно. Ние мълчим, да е тихо. Ние мълчиме всичките, затворили сме прозорците, всичко се мълчи, за да се намери Бялата шатра. Той го е написал вече, той го писал и да работи. И сега се наведи Бялата шатра. С най-софийски акцент, който имаш. И след като... Ей, дай, викам, дай да тръгваме, викам, ще го търсиме в движение, той добре! Не, ще го караш с 18 км в час, бабки гаси колата, да реши, тук е сгаси веднъж. Е много бавно тръгвате с тафарата, мога да ги снимаме. Това е, той сгаси тук, или го търсиме. Той си вика, сега ще бръкне да очака само малко да пише на във Фейсбук, нали, няма проблем, тръгваме нататък. Али да знае си, да има изхинеме. Пъцка и натискаш копчета. Ще изпрасим. Не са притеснявай. Ей, сега
сега ще дойдат. Ей сега. И тук, да, варненската верига, тя е Пикадили, нали знаеш? Да, Пикадили. Те тук викат Пикадили тук. Айде да ходим на Пикадили. Защото имам много тук приятели във Варна, Леля ми тук да живее. И на времето на мен викат Хюмне. Хюмне е както викаме педерас, нали? Какво те викат тук Хюмне. И звънят ми примерно отдолу, аз съм си вкъщи горе, нещо си релаксирам. Ей, Хюмне, ай слиза да ходим на плаж. Или при нас слиза да ходим на Рапонгито. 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 Членуват го. Членуват го, накрая се слагат тук. Лапа и пенис. Много интересно. А в Бургас има и бургазии, където седят всяка едната вика на другата. И порно да разбирах, само ще не мога да разбира. Порно. По-рано ми прави една дума. Порно. И порно да разбирах, само ще не мога да разбира какво ми говори. В порното разбирам, нали? Порно да разбирах. Като спря порното, и че не ви разбира. Много се забавляват с тях. Те хароси. Лапа и пениса, нали? Че са пели бирата, лапа и пениса. Ай, лапа и пениса. Тия нещо ни псуват и какво става. Не мога да грея половин час. И лапа и Лапа и пениса. Как се випаш с тях? Една седмица да караш. И почваш, когато първоначално почваш да лапаш пениса. Лапа и пениса. После, После вече, не бе, пенис. Да, започвам си Значи ако ще е сило, трябва да е свил, бе. Ти ще си останеш на 45 кг. Това ли е целта? И 100 грама. Ми е фридъм. Защото на мен ми е фридъм. Викам фридъм! Аз съм свобода, престани. Викам ти си срамота. Ти ми бъде свобода. Цялата в едните татуировки викам ти си срамота. Знаеш това, как се казваш? Елка. Текила ли си поръча? С понт направо прескочи. Исках до нея да стигнем, но не мога. Тишкам!